Извинявайте, може да се снимате. Снимайте, да. Как да снимате? В последните дни чухме безпрецедентни и недопустими изказвания на Булгаргаз и КЕБР за спиране на газоподаването за Топлофикация София от 1 септември. Вчера председателят на КЕБР обяви, че КЕБР е съгласен да спре газоподаването към Топлофикация София от 1 септември. С изключителния мотив тези количества газ да се нагнетят в газовото хранилище Чирен, за да може България да посрещне зимата с количества в хранилището. Подобно поведение от страна на държавни институции и държавни компании е абсурдно. Немислимо е да се каже, че спират топлоподаването за над 1 милион души софиянци, за да отклонят тези количества към Чирен. Това е откровено признание, че няма достатъчно договорени количества газ. Нещо, което Булгаргаз призна преди няколко дни. И понеже няма количества газ, се взимат от най-голямата топлофикация. Топлофикация София потребява една трета от консумираните количества природен газ в България, за да осигурява топлоподаването на над 1 милион души. Разбирам безизходицата, в която се намира както правителството, така и Булгаргаз, които не успяха повече от 6 месеца да гарантират и да осигурят нужните количества, но да спреш газа на София, за да вземеш нейните количества, е признание за абсолютен провал и безотговорност. Математически да спестиш една трета от количествата, за да можеш да осигуриш на другите клиенти, е някакво решение на задачата, но то чисто обществено и политически е абсолютно недопустимо. Оправданието, че Топлофикация София дължи 330 милиона на Булгаргаз, е нещо, което може да обясниш на обществото. Факт е, че Топлофикация София има задължения към Булгаргаз. Вярното е до тук. Но този път това оправдание е откровена манипулация. Не става дума за липса на пари, а очевидно става дума за липса на количества газ. Ще ви дам няколко числа. Да, Топлофикация София дължи 328 милиона лева на Булгаргаз, но, тук има едно голямо но, в същото време държавата в лицето на КЕВР официално призна, че Топлофикация София има недовзет приход от 332 милиона лева за последния отоплителен сезон. Не чух председателят на КЕВР в медийните си участия да споменава този факт. Едва ли го е забравил, защото всъщност това го пише в решение на КЕВР от 1 юли тази година, 2022 година, което беше съвсем скоро. В това решение КЕВР изчисли и призна, че недовзетия приход от дружеството е 332 милиона лева и то след изплащане на компенсациите, които Министерството на енергетиката отпусна в последния отоплителен сезон. Топлофикация София няма как да даде на Булгаргаз или на БЕХ това, което не е получила. А признанието на КЕВР е очевидно, че това е така. Това отлично се знае от всички ръководители в сектор енергетика, защото десетки пъти, както аз, така господин Георгиев, така общински съветници, сме алармирали за този факт още от септември месец миналата година. Вие знаете, нееднократно сме коментирали, давали сме ясна и точна информация за тази огромна ножица, която се отвори между цената, на която Топлофикация продава топлоенергията, и цената, на която купува природен газ. Само ще ви припомня, че
от юли месец миналата година заложената цена за газ в утвърдената цена на топлофикация беше 49 лева за мегават час. Средната цена, на която купуваше газ през този период, е 130 лева за мегават час. Няма дружество, независимо дали е общинско, държавно, частно, което да може да издържи тази огромна разлика. Това са около 180%. За този период топлофикация е платила 707 милиона на Булгаргаз, 56,3 милиона на БЕХ и 221 милиона за въглеродни емисии. Това са около 984 милиона платени в периода от юли миналата година до юли тази година на различните партньори.